Асен Николов е на 42 години. На 17 годишна възраст лекарите откриват тежки увреждания и на двата бъбрека и в рамките на няколко месеца те са отстранени, а животът на Асен е поддържан с непрекъсната хемодиализа. В ранна детска възраст, на около 16-17 години, ми откриха бъбречно заболяване. Диагнозата беше хидронефроза, но съжаление диагнозата беше констатирана доста късно. Наложиха се редица операции с цел да ми съхранят органите, но, както ви казах, нещата не се получиха и следствие всичко това, което се беше случило, без да разбера, минах на хемодиализа. 2 години бях на хемодиализа и през този период винаги съм таял на надеждата, че един ден ще се трансплантирам и това се случи 2 години по-късно. Трансплантирах се и започнах активен живот. 22-23 години съм живял пълноценно, както един всеки нормален човек. Имах щастието. Не знам това семейство. И не имам тази дъщеря. Трудно ми говоря. За момента се налага същата трансплантация, за която нямам средства и моля за съдействие от зрителите. Тя е на стойност 60 000 лева и трябва да се извърши в 60 000 лева и трябва да се извърши в чужбина, и за което правя в момента кампания по всяка форма, за да набера сумата. Историята на Асен, която ви разказахме в понеделник, разчувства не само зрителите, но и целия екип на Канал 3. Ние също сме семейство и твърдо вярваме, че само ръка за ръка, заедно, можем да се преборим с превратностите на живота. Затова водещата на емисиите новини на Канал 3, Яна Моисеева, една от най-разпознаваемите лица в българския ефир, стартира благотворителна инициатива в помощ на Асен. Подобни истории няма как да не те трогнат. Гледаме ги постоянно в новините и аз като човек, който работи пряко в новините, винаги се трогвам и винаги, когато ми се налага да изчета подобна новина, в интерес на истината ми се насълзяват очите, най-вече като изгледам и репортажа. В случая това, което ме трогна, е, че беше момента, в който малкото момиченце Дарина, чиято инициатива е всъщност това, което всички ние правим, да събираме средства за нейния татко Асен, в един момент тя се сгушва в майка си и започва да плаче в момента, в който баща й разказва как вече му е трудно да живее, няма сили, не може толкова време да прекарва с детето си, не може да бъде пълноценен баща и как в момента се надява някой да му помогне финансово, буквално да спаси живота си. Това изключително много ме трогна и ще ти кажа защо. Защото аз самата съм майка на 2 деца, на 2 прекрасни момиченца и откакто станах майка, всичко пречупвам през призмата на родител. Винаги си представям, ако нещо такова се случи на мен или на бащата на моите деца, как те ще реагират, как те ще го преживеят. Така че няма как човек, гледайки една такава тежка история, наистина да остане безучастен. Искам да организирам благотворителни фотосесии, тъй като освен с телевизия, немалко хора знаят, че се занимавам и с фотография, която е втората ми страст и основно снимам именно дечица и техните семейства. Не за първи път ще правя благотворителна фотосесия, преди съм правила няколко пъти и в интерес на истината никога не съм давала по подобен начин гласност на това нещо, тъй като не искам да бъде възприето по погрешния начин, че искам да си правя, знаеш какви хора има, тя иска да си прави излишно реклама. Случая обаче се поддадох на мнението на колегите, които казаха да, но този начин, когато ти застанеш с лицето си и кажеш на хората, че ти правиш и това, шансът да събереш повече желаещи да се включат в инициативата е по-голям. Така че аз се надявам с тези благотворителни фотосесии, които ще организирам в името на Асен и на неговото семейство, да съберем повече хора, които, заставяйки пред моя обектив, да си създадат един прекрасен семейен спомен чрез моите снимки, като същевременно парите, които хората ще платят, ще отидат изцяло в подпомагането на Асен и това той да се здобие с чисто нов бъбрек, за да може да продължи живота си пълноценно. В момента от Асен съм хемодиализа, процедура, която поддържа живота, не е приятна.
не препоръчвам някой да разбира по какъв начин се случват нещата и след това човек как се чувства. И хората могат да живеят така и 2 години, и 20 години, но всичко това е божа работа и не е начин на живот. Опитал съм и от едното, и от другото. Трансплантиран човек просто няма място в сравнение с човек, който на хемодиализ. Трудно е, защото виждам, нали, в какво състояние мъжа ми, нали, преживяваме всичко заедно, преминаваме през тези трудности, нали, заедно. Когато на него не му е добре, съответно и на нас не ни е добре. Ще се справиме. Трябва да сме силни, няма как. Операцията трябва да бъде направена в чужбина, тъй като в България вече са извървени всички пътеки и варианти. Аз съм записан в листата за чакащи за трансплантация, но статистиката в България на трансплантации сочи, че моят шанс да се случи това нещо в България е 3%. И аз тази операция ще извърша в чужбина, благодарение на мой близък, който ще дари органа си. И той е мой братовчет. И съм решил да извърша операцията в Истанбул. Тук в България статистиката, ако гледате в сайта на агенцията за трансплантация, ще видите ден днешен, че 20 души са трансплантирани, 15 от които са родствени от родствен орган, а другите 5 са от трупен, което говори, че ден днешен трансплантациите в България не вървят. Необходимата сума обаче е 60 000 лева и е непосилна за младото семейство, а всеки изминал ден е от значение. Всеки желаещ може да помогне със средства, преведени по банков път на дарителската сметка на Асен Николов. За повече информация посетете Facebook страницата Помогнете на моя татко Асен. Какво е необходимо на един зрител, който сега гледа този репортаж и иска да се включи в тази твоя благотворителна инициатива? Какво трябва да направи? Много е просто. Трябва да влезе в Facebook и да напише в Search Яна Мойсеева фотографи. Ще намери моята фен страница в интернет. Там може да ми изпрати лично съобщение и да каже: ние желаем да се включим в благотворителните фотосесии за Асен, които е важно да отбележим, че ще се проведат на 23-24 септември в следобедните часове в Столичен парк, който предстои да уточня точното място. Ще го решим с хората, в зависимост от това колко човека се съберат. За участие в благотворителната инициатива на Яна може да се свържете с канал 3 и на нашите телефони и адреса.